Пламка, почваш да се дразни вече. Максималните температури от около 0 в северна България до 6-8 градуса в югозападните райони. При вечер от югозапад ще започне много. Зайче, да те изяма, а тебе бе. Утре през деня опасността ще превали ще превали източните райони и северна България ще достър слаб югозападен вятър. Опасността ще се разкъсне и температури ще достигнат 10 градуса. Гледай как търкотите точно като Марти. Кажи, моето момче, вече ти омръзна. Да, омръзна му вече на това момче. Лукарко, виж къде е бебето, айде. Виж бебето къде е. Гледай ме гледа. Да. След като какво прави? Я бих ти да я видим тук. Гледай на телефона. Я бих ти тук да я видим. Играе на телефона. Ехо! Светле! Айде да видим. Играе на игра на телефона. Защото аз имам на мои, тя има на нея. Ма игра да не съдите, да не е като това във Фейсбук, къде седат картофи, копаят.